Сливенски вести. И на 15 септември 1995 година убиха мъжа ми, надупчиха мен с куршуми. Мъжа ми ги докара с нашия личен автомобил. Като ги е срещнал в центъра на селото и са искали да разговарят с мен. Води ги, излизам на улицата, канят ме да се качвам в колата. Да ходим на полето да мерим 2 декара земя. Защото преди това имахме спор за поженати 2 декара, които не беше така. И аз исках да се разберем и мисля, че бяхме стигнали някакво споразумение с семейството на убиеца. Аз отказах да се кача в колата. Веселин изскочи от предната седалка, седеше до мъжа ми. Пресрещна ме, простреля ме, аз паднах на пясъка и изпищях. Видях, че вратата на колата на нашия москвич се отвори. Съпруга ми поиска да помъчи се да слезе, но беше посрещнат с куршум ми. Стиснах зъби и повече не викнах. Втори, трети куршум в мен. Провери ме, ритна ми. Напсува ме и ми каза: викай, мри, няма кой да ти помогне. И чух стъпките му западно от нашия дом да бяга. Имаше още един с него. Славчо Македоница, негов братовчет. Той изтича на изток, от източната страна. Тогава се претекаха съседите. И в две колината кола съпруга ми, в другата мен ни закараха в болницата. През нощта разбрах, че съпруга ми е починал. Аз 35 дена се търкалях в реанимация. Съжалявам, че ви връщаме назад към тези спомени, но след толкова години, в момента какво се случва около вас? Какво ви притеснява и турмози? За мен времето не ликува. Моите рани още кървят, но скоро време по новините се чува как вицепрезидента е помилвал убийците. И тогава се заинтересувах и разбрах, че убиеца на мъжа ми и този, който искаше да убие мен, е пуснат на свобода март месец. По какъв начин? Съмнявам се, че е пуснат, че е помилван. Помилване, защото това дело беше много скандално и тогава още имаше много защитници по време на делото. Той в Сливенски окръжен съд 2007 година получи 20 години присъда. При обжалване във Върховен съд се установи, че са откраднати документи, 52 листа, балистични и химически експертизи, важни свидетелски показания, протокола от залата, съдебната зала е накъсан и изчезнал. Делото се върна отново за окомплектовани, започна се сагата наново. Тогава имаше един закон, той и сега го има. Ако си лежал в предварителен арест 2 години, нямаш окончателно присъда, ти пускат под гаранция. И така моя убиец е отзова на свобода. 3 години и половина беше предварителен арест. 1999 година, март месец, го пуснаха. Аз тогава инициирах подписка пред стария бряс в град Сливен и само за 3 дена събрах 1400 подписа, но това беше глас пустиня. Казаха ми, че не могат. Такъв е закона в България. Казахте, че е на свобода. В селото ли е, притеснява ли ви? Аз не съм го виждала, сина ми го е срещал. Да, страхувам се. Страхувам се, тъй като пистолета не е намерен до днес. Пистолета много умело го укриха той и неговите роднини. Знам, че в петък вечерта беше прострелването, в неделя погребението е било на съпруга ми, аз нямаше как да присъствам. Аз умирах в реанимация. Полицаи са търсили из канала, той е подвел полицията, че пистолетът е хвърлен в реката, която пресича селото, но нищо не са открили. Той до днес не се е признал, че той е убиеца. Неговите адвокати в залата обвиняваха мен, че аз местех пистолета от лявата и от дясната ръка, защото тройна и четворна експертиза доказва, че имам куршуми от ляво надясно и от дясно наляво, тъй като аз се предпазвах, естествено, виждаш огън срещу теб. Какви трайни увреждания получихте след тази трагедия? Трайни увреждания, лявата ми ръка. Аз бравата на вратата не мога да се отворя. Просто ми служи за закачалка на ръкав. Не съм търсила телкрешение, не съм търсила нищо. Така се оплаквам 16 години и 4 месеца вече, дните и годините. Колко години лежа в затвора? 3 години и половина предварителен арест. После беше задържан
2003 година на 3 юли. Аз бях в Искрено лично при Меглена Ангелова. От 10 до 11 беше животопредаване. И от 12 часа ми се обадиха, че убиеца ми е задържан. Преди това имаше влязла в сила присъда, но той се разкарваше в селото свободно. Не знам по какъв начин и каква беше причината да не го задържат преди медиите да се намесят. Благодарение на медиите аз успях да го осъдя. Партизанските внуци все още дребействат из България. Това е един от тях. Това е комунистическо наследство. Дори като е получил 20 години присъда, според вас за това, което е извършил, той справедлива ли е? Не, не може да бъде справедлива за убийство и за опит за убийство. Аз съм жива не по негово желание. Това са две убийства. Не е справедлива. Ние искахме до животна присъда, но така се случи, така го му дадаха 20 години. Какво обещетение получихте? Обещетението е 33 хиляди, по 10 хиляди на децата ми, 5 хиляди на мен за моите куршуми и 8 хиляди заради съпруга ми. До днес стотинка не е изплатено. Скоро правих справка в държавен съдя-изпълнител в Сливен, тъй като там са занесени изпълнителните листи. 180 хиляди натрупани с лихвите. Той няма как да ги плати тези пари, след като законите са такива в България. В съда присъждат някаква кръвнина, някакво обещетение, но няма как да се събират. Парадокс е, че на 15 септември е убийството. На 1 октомври Веселин Николов Димов е изкаран от ареста в кабинета на тогавашния шеф на следствен отдел. И в присъствието на нотариус, на адвокат, той прехвърля имота си на майка си, на баща си. Няма какво да му вземат. И по-късно неговия баща ме съди, ми иска 30 000 лева за това, че съдя изпълнител е заспорил имота, тъй като можел да го продаде на англичани, но не е успял. Затвора врата има, гроб няма. Да. Няма да се върне бащата на децата ми. Как ги наблюдавам, когато има празници, когато бяха абитуриенти, когато съдът се го изпращах в казарма, когато сватбата на дъщеря се прави. Имаше един ритуал. Майката и бащата на булката, бащата го нямаш. Трябваше брат му да го замести. Девера ми, брата на съпруга. Не знам откъде да ги взема, не плаща или пък какво там това не има по някакъв начин. Ред някакъв. Той нищо не е направил. Две думички само да ни кажете да ги запишем. Просто идвам и ваш. Не, благодаря, не искам. Не, не, много ви моля, не снимайте. Сливенски вести.